И здравейте хора, аз съм KHXPen. Днес с Гоше Фокс ще играем CS2. Може да се абонирате за неговия канал и надяваме се да ви хареса. Какво става, Гоше Фокс? Какво ще кажем днеска? Кажем да се абонирате и да харесате видеото. Нищо друго, нали? Не. И забава, брат. Мой иначе на Да много забава само и в TS не. Да, накратко. Само се покаже и лесно. Падна, брат. Бре. Ма не сяде, не мой. Извиняй де. О, вау. Какво? Не Значи, знам, просто хора, съм на добра да натера. направя така едно пълно завъртане, минавам буквално цялото ми бюро, брат. То лоша къв беше, бе. Да, то ме влезах в помпа и бастикия. Къде е? А, това не беше хетка? $53, брат. Как това не беше хет? Не, момче. Са как да стане? Не знам. Мале, много играя на тази игра иначе. Няма те лъжа. Тя малко ви мържа. Добре. Да. Тихо. Аре, брат, само я като няма да взимаш. Иначе много ги играя, брат. Бам се. Не, просто... Не, много силно тера. Какъв беше той, бе? За тебе. What? Не да съм видял тебе. То много ръжка, момче, това е изключително много ме дразни. Тактика, кой ти кажа. Това тактика... Значи е там фърлям смок. Лоше взима помпа И то там тръгва. просто кемпи. Агеса! Само дойди се спаря от този свят. Накратко. Ма сега имам чувство, Или че... кемпи, или... Как ти, брат? Видя ли каква мишка е то? Аре, брат. Не, много слабо. Ма сега ли? Да. Добре. Би ми един смок. Много късно. Много късно. Гледай се, гледай! Дет си. Не. Ако те отрепеш си дет. Планът ни бе лошо. 360. Малко гадно ти взех кила, брат, извиняй. Санта. Брат, не мога чета. Какво се казва Денис? Денис, Жилец, Не Лец. са тинове. Много игра. Лес Пуф. Той е тука? Тук е. Оп, сика. Докато. Оп. Но все Но все! Съобразимо. Раша! Смок. Майка ти. С русийци, брат, не трябва да си имаш... С русийци. С рашани.
Руснаци бе лошо, руснаци. Ай покажи за един път те няма, брат. 3, 2... 66. Макар че му се виждаха само рамата и главата. Будка вмирисана заспала. По-добре чата не го чете това. Тук трябва да има... Пип! Не ръшкай, брат. Те са такива слова, че никога няма да ръшнат. Двамата са от лево. Сигурен ли си? Чек ти ако знаеш ако стана 101. Мале, брат. Значи стрелям го в главата. И главата, като си му е вече патрона в главата, и знаеш главата му се измеси нататък и няма набих нищо. Спид хак. Момчета! Ве, не сте ли чували за по-добър от вас са веднага хак? Тука съм, дето обаче. Да. Инче, баяна точене. Сега е дете. Добре. Чакам. Идва. И аз чакам. Чух. Дай аз как презарежда лоша. Ще дойде зад теб. Брат, Иначе се лепо се чуше едно, да. Да, иначе чуваше се едно тръгна назад. Просто му тъй че е най-доброто в света. Добре, колко пъти се забравям да го сменя това самото на SMG. Иди статък. Кой мога да мисля, че това е статък? Не. Няма никой тук. Тук. Тук как не го видях? О, ну погоди. Добре, де. Как да го клъчна, брат? 49 с 2 хита, 63 с 2 хита. What the fuck, бе, момче? Джордж, какво ти стана напоследък, бе, брат? Ти имаш 3 кила. И с тебе си. Блядь, така му набих. Просто нямам рептилен удар. Тихо. Чува ли се когато вземат бомбата? Джордж? Такушка, какво прави такушка? Джордж, чува ли се когато вземат бомбата? Ако шифнал, не. Гледаме малко.
Брат, тия какво ще дойдат ли да наръчнат да плънат на чилната бомба или ще се крият като? Давай, давай. Просто чакай, не ръшка, не се показвай. Давай спокойно. Найс бе момче, бе, найс бе момче. Кеф. Брат, заблях се в OBS и наистина не можах да реагирам. Трябваше да не да. Найс! Дясно, дясно. Дясно? Да, там е. Виждаш. Браво бе машина. И така хора, днешният клип приключва с победа. Други епизод може би ще отворим някаква кутия и едно 5 в 5 може. Абонирайте се и довиждане.